Масов мор на пчели в Добричко. Още за проблема след минути. Вие сте с новините на ТВН, аз съм Ина Виденова. Добър вечер! Улици в Силистра чакат с години за ремонт. Военни в Шумен предизвикват пожари при учения. За масов мор на пчели в областта алармират пчелари. По думите им в цялата страна умират пчелни семейства, вероятно след третиране на посевите с пестициди, а виновни няма. Тази година имаме особено много масов мор, следствие на травени от складиран зимна храна през годината, когато е имало пръсканост с пестициди. Имаме масово отровяне. Това е мор, масов мор на пчели. И да не се обърне внимание, това значи непознаване на нормативната уредба. Янко сподели, че самите пчелари също не познават закона. Не знаят една жалба до къде да адресират. Започват от ОДБХ. Напротив, в рамките на 24 часа, след като пчелара забележи мор на пчели, значи трябва да подаде жалба къде? В кметството, на кмета. И същата жалба, копия от нея, в областна дирекция земеделие, не в областна дирекция безопасност на храните. Комисия от областна дирекция земеделие прави проверка на място в рамките на 24 часа, обясни още Янков. Той сподели, че в страната няма лаборатория, която да докаже причината за измиране на пчелите. Администрацията трябва да обърне внимание на едно такова бедствие, но това не се прави, коментира още той. Образованието и енергетиката трябва да бъдат сред приоритетите в работата на 44-тото Народно събрание. Това заяви във Велико Търново председателят на КТ Подкрепа Димитър Манолов. Той изтъкна, че образованието в България е сринато след въвеждането на системата на делегираните бюджети. Заплатите на работещите в образованието трябва да бъдат увеличени, но се налага да бъде променена и цялостната философия в взаимоотношенията между учителите, учениците и родителите, което ще бъде бавен процес, коментира Манолов. По време на двудневния конфедеративен съвет на подкрепа, който беше открит във Велико Търново, бяха обсъдени възможните кризи в сферата на енергетиката. Търговска война срещу производителите на електроенергия от твърди горива, такива каквито ги има в Европа. От това са засегнати основно 9 държави в Европейския съюз, между които за съжаление е и нашата. Няма да се спираме надълго и на широко върху това, че практически нашата енергетика ще бъде компрометирана. Ние произвеждаме около 40% от електроенергията си през тези инсталации и нямаме откъде други да я компенсираме на сегашното си технологично ниво. Според Манолов, най-притеснителен е новият проект на Европейската комисия, който предвижда по-високи норми за очистване от сяра и парникови емисии за големите горивни инсталации. Такива нива обаче не са постигнати за сега от нито един оператор в света. Това може да доведе до проблеми в българската енергетика, тъй като 40% от произвежданата електроенергия минава през подобни инсталации, обясни Димитър Манолов. 27 март, понеделник, ще бъде неучебен ден за всички ученици в страната. Това съобщиха от Министерството на образованието. Причината за почивния ден за учебните заведения са парламентарните избори на 26 март и факта, че голяма част от учебните заведения са разположени избирателни секции. Пропуснатото учебно съдържание ще бъде преструктурирано от преподавателите и одобрено от директорите, след което ще бъде съгласувано с началниците на регионалните управления на образованието. Нови правила за прием в първи клас ще бъдат утвърдени на сесия на Общинския съвет в Русе в четвъртък. Според предложението на местната администрация, от следващата учебна година най-голяма тежест за приема на малчуганите в училище ще има това колко близо живеят те до учебното заведение. Точка ще се дава и за това дали родителите работят близо до избраното училище.
Традиционно през последните години напливът е към няколко основни училища, за които се носи слава, че подготвят изключително добре своите възпитаници. Така се стига до ситуации, в които едно училище има по 5 или дори по 6 паралелки в първи клас, а в други, по-малки квартални училища се събират едва по 2 паралелки. Според директора на едно от по-малките русенски училища, основно училище Ангел Кънчев, Енчо Енчев, промяната на критерият райониране най-накрая става факт и е за добро. Края на краищата училищата се изграждат, за да бъдат близо до дома и да бъдат в полза на семействата, за да може да има близък контакт между родителите, между семействата и между училищата. Така че това е изключително важно за децата. Това от една страна. От друга страна, записвайки децата си в кварталното училище, родителите при всички положения ще имат много по-близък поглед върху цялостната организация в конкретното учебно заведение, а не в централното училище. Сега в момента в нашия град в няколко централни училища има струфани на огромен брой ученици, а аз смятам, че и останалите училища в нашия град дават много добра подготовка. По думите на Енчев, всички учебни заведения в града, независимо в кой квартал са те, полагат усилия да предложат възможно най-доброто и качествено образование на децата. В основно училище Ангел Кънчев е въведена методика за иновативни дейности, която поставя във фокуса на учебния процес всяко дете по-отделно. Така се получават по-добри резултати в усвояването на знания и дори по-добра дисциплина. През следващата учебна година училището очаква да реализира 2 или 3 паралелки, в които ще бъдат основно деца от квартала. Улица в Силистра е разбита, но не е виждала нов асфалт повече от 50 години. При лошо време дупките се пълнят с вода, а мизерията тормози хората целогодишно. За първи и последен път улиците в силистренския квартал Изток са били асфалтирани в средата на 70-те години. От тогава до сега не е имало дори частично запълване на дупките по тях. Не можем да минаем, няма кал, тако смръсти и всяко такова камъчка настила ми да можем да минаем. Гласувам за вятъра този дух. Никой не ти помага. Ежедневно по улица Баба Марийка, която е в един от най-гъсто населените квартали на Силистра, преминават десетки хора. Живеещите тук разказват, че преминаването по нея е трудно не само за пешеходците и детските колички, но и за автомобилите. Дупките развалят количките, трудно се минава, не съм само аз, има и други майка да минават от тук. Он един се наложи такси да вземам такос, не мога да премина от локвите. Особено пък лятно време, когато не вали и не може да се отвориш и прозорците, като минат колите, прах до безобразие. Тъй като от години получават само голи обещания, хората се принуждават сами да запълват дупките с подръчни материали. Самички попълваме тук, носиме от строителни материали, когато ни нещо не остане. Все попълваме дупките. Всички казват, няма пари. За това си плащаме данъците ни. Как можете? Години наред е в този хаос тук. Вече втора седмица хората от района очакват отговор от община Силистра. Дали тези улици ще бъдат включени в планираните ремонти, за които има предвидени 2 милиона лева. Гората над военното стрелбище в Шумен беше подпалена отново при учения. Още за инцидента вижте в следващото видео. Военните предизвикали пожара в горския масив по време на учения на военното стрелбище край шуменския квартал Дивдядово. Подобни локални пожари често се случвали по време на пробните стрелби, но няма опасност от разрастването им по масива на шуменското плато, уверяват униформените. Те стриктно следят за искрите, които произвеждат оръдията им и гасят всяка, която се възпламенява край храсти и дървета. 1400 са хората, които ползват социални услуги в Шумен. Това сочат данните на местната администрация. Оттам уточниха, че на трудови договори са назначени 400 души. Ако общината иска да помогне на своите жители, има механизми, особено до 2020 година, до когато ще може да се използват евросредства, убедена е заместник кметът. В Шуменско се реализират 4 големи социални проекта. Най-големият е за близо 1 милион лева и обхваща 420 потребители. Знаете, че целта на този проект е чрез различни видове почасова работа, почасова грижа, да се подобри качеството на живот, да се подобри достъпа до социални, здравни услуги и до постигане на независимост и социална интеграция на възрастни хора над 65 години и хора с увреждания, защото имаме и деца.
365 000 лева са за проекта по грижи за рехабилитация и психологическа помощ на деца с увреждания и техните родители. Се създаде, според мен, един много добър мултифункционален екип с педиатър, рехабилитатор, логопед, психолог, социален работник, специален педагог, като в този проект са включени, освен децата, включени са и техните семейства, които трябва да се научат да приемат реалността и които трябва да се научат да се справят с нея. 20 души персонал се грижат за 60 деца и 50 родители. Още два социални проекта се реализират в Шумен. Те са без лимит за финансиране. Единият е за 140 приемни семейства. Без лимит на средствата е и услугата с обществената трапезария и домашния патронаж. Топъл обяд получават близо 550 социално слаби шуменци. Под 2% е безработицата във Велико Търново. В общината тя е под 4%. Разкритите през изминалата година нови работни места са над 1500. 17 са новите предприятия в старата столица и общината. Вложенията на външни инвеститори за последните две години надхвърлят 150 милиона евро. С тях се очаква разкриването на над 1000 работни места в близко време. Въпреки това, поради ниските нива на безработица, е твърде вероятно бизнесът да се задъха от глад за кадри в производствената сфера. В сравнение с месец февруари 2016 година се наблюдава спад с 761 души, или това е 22,4%. Равнището на безработица за дирекцията през месец февруари е 5,5%. Имаме ръст с 0,1 пункта спрямо месец януари. Той е с 2,7 пункта под това за страната и с 2,7 пункта под това за Великотърновска област. По общини равнището е както следва. Община Велико Търново 4,1% при 4 за месец януари. Старопрестолният град редом с София и Пловдив се утвърждава като водещ център на аутсорсинг услуги. Велико Търново е все по-предпочитана дестинация и за IT-сферата. За по-малко 3 години двоен ръст бележат регистрираните компании в тази област, които са вече над 80. Според трудовите експерти и в това направление съвсем скоро ще се усети остра нужда за квалифицирани специалисти. В следващия репортаж ще ви срещнем с една млада, но силно амбицирана танцова група. Тя е от русенското село Николово, където, оказва се, има не една, а две формации. Вече година след края на работния ден, танцова група Липник се отдава в ритъма на народната музика няколко пъти седмично. Чувствам се много добре след репетициите, чувствам се разтоварена, това е едно раздвижване. В формацията има около 20 танцори, които са на различна възраст. Как обаче се разбират няколко поколения? Ние по-възрастните трябва да влизаме в тона на по-младите, за да и ние да се чувстваме млади. Приятно ни е с тях. Казва се, че амбицията на танцова група Липник не е просто да съхранява българските хора. Искаме да бъдем малко по-разчупени, да вкарваме малко повече творчество в нещата. По край изучаването на автентичните хора, да правим и някои така отделни обработки и да се представяме не само с традиционните български хора. В момента групата усилено се подготвя за фестивал в Турция, който ще е през септември. Там ще се представят с няколко авторски обработени танца, които ще са под съпровода на певческа група от Николово. Първата вечер мислим да я направим шопска вечер, лазерки танц, а втората вечер мислим да подготвим нещо добружанско. Това беше по-важното от деня в новинарската ни емисия. Повече за това какво се случва в региона и страната ще намерите на нашия сайт TVNBG. От екипа ни и от мен, Ина Виденова, спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.